Така намирам се едно култово место в Букурещ и си ям чорбата бурда и деца викаме нишкембе чорба с пиличка. Това е място, което се препоръчва всички туристически гидове, всички справочници и така нататък. Не можеш да дойдеш в Букурещ и да не седнеш в Каро Кубере, се казва заведението. Просто препоръчва се. Каро Кубере е това на емблемата, която се случва. Няма начин да дойдеш в Букурещ и да не дойдеш в Каро Кубере, само си отишъл в Римини, да отидеш в Рим и да не видиш папица. Култово е заведение, просто е задължително да се даде. С история, около 120-130 годишна история, още по време на Пруската империя. Тук са се сервирали манджи, кебабчета и други щурети. Естествено, бирата е тяхно производство. Айде, после ще ви разправям. Сега на здраве.